Брат, ела да ми помогнеш. Тука съм, бе. Чакай, не дали съм отчислила. Пак ли, господин Амбиция? Винаги, госпожица Икономика. Та пак, като завършиш, ще видиш. Кажи честно. Е, какво, тука съм? Да ти донеса ли? Тарата! Тарата! Брат! Да, добро утро! Аха! Живите мъртви, къде си? Ей, мена! Айде, шкафче, дигай да помогна на сестра! Няма да ми кажеш нещо! Айде, шкаф, дигай! Брат, давай, не се прави, кажи какво става с кръка. А не се прави, дигай. Аре, бе! Сигурен ли си? Ще те фрасна. И? И? Дани! Сис! Като някаква сапунка с тебе. Просто трябва ми почина кръка и това. Колко? Колко какво? Колко трябва да ти почине? Месец. Месец? Абе, майка ви, май много телевизия ви е пускала като малки, а? Значи край със състезанието. Не край със състезанието. Просто трябва да се възстановя по-бързо. Какво ти има? Нищо сериозно. Разкъсан мускул. Разкъсан мускул? Вие сте като дързост и красота двамата. Още сладко. Йо, приятели! Идвам да помагам с чистенето. Оли, не сега бързо ще стане всичко. Ти още знаеш как се прави това, ма? Що, ма, бе, това? Много обидно с това, ма. Да опитаме. Може пък да имаш дарба. Може. Абе, къде е 615-ка? А вчера кошера ги разнасяше с веригата. Кошер? Абе! Е. Е така, брат, най-обичам да ми отговарят. За нова време ще се оправи. Професионалист. Плохини, Гери. Плохини! Плохи! Пак ме олигави! Пусни! Пухи, моля те! Пухи, моля те! Пухи? Пухи! Пухи? Пусни! Ох, че не знам. Пухчо! Ние тая неделя сме като сбирка на класа. Как се обърка да дойдеш, бе, кошер? Това е това, бе? 15-ката, не виждаш. И за какво ти? Трябваше ми, що? Брат, тя в залата не ти трябва бокална ни навън. Бях с мацка вкъщи за това. Чакай, чакай. Каква мацка, бе? Ми запознахме се в Тиндър и я поканих вкъщи. О, стана интересно. Много интересно. Добре, 15-ката. Ми иска да впечатля. Се едно някакви такива неща вкъщи, сеща си. Е, брат, ти с какво я вдигаш, бе? С това работа. Аха, много смешно. Мислиш, ще разбере с какво вдигам. Това не е важното. Първо закъсня с 3 часа, второ изобщо по-обре да не беше идвало. Що? Що? Защото беше пълна заблуда от Тиндър, братле. Нищо общо с снимките. Що, какво е? Беше огромна. Беше колкото тоя диск, 15-ката, 20-ката, 30-ката, всичките лостове. Кожата, ти нямаш никакви критерии, бе. Нямаме толкова ниски, братле. Беше огромна. И бях поръчал храна вкъщи и тя изяде всичко, нищо не ми остави. Умирам от глад. Усетих вчера някакво земетресение, не знам. 10 по скалата на Рихтер, братле. И заспа на края върху мене и
не можах да се отлепя, разбираш ли? Чак сега сутринта успях да излезе да остава 15-та. Всичко ми е стръпно, тук ме боли гърда, рамо. Заспа с кетчупа върху... с кетчупа върху градата ми, брате. Беше супер гадно, направо бе, глед. Нищо, поне си правил в тежка категория. Свърх тежка, бе. Ти с мацките фаща с нула, бе. Хе-хе, това доста го мисли. Ох, чакай, чакай, с мен ме боли. Остава, бе, за 5 минути да ви оставя, вие веднага сте седнали. Кошер, добре дошъл в неделя. Златен шанс да наваксаш за всички пропуснати. Ето ти от мен. Да. И да разходиш пуш. Стига, бе, луди сте, бе. Ще му оставите така след всичко, което ми стана тази вечер. Ебавате ли си? На здраве за първата ми онлайн продажба. Гери, усещам, че има любов между нас. От сега ви казвам, няма повече пием в пластмаса. Само стъкло.